Не знам дали ако бях продължил, дали би ме върнал към употреба. Падам, ма тежко падам. Това е абсолютно същото зависимо поведение. Пред бучката, пред линейката, нещо малко може съвсем спокойно да те върне в битката ти с нещо много по-голямо. Всяка стъпка, всяка мъка ще си струва и ще бъде възнаградена много по-скъпо, отколкото всъщност усилия сте дали. Къде е картата? На мен картата ми е вътрешния глас. 4 години работя в една от най-големите фирми за онлайн залози в цял свят. Как предидат машинките, говорим специално за машинките, има определен процент възвръщаемост към играча, който варира. Един играч от Бразилия, прави си акаунт, депозира $100, печели големия джакпот. Водим отчети на всеки един клиент. Колкото повече загуби той, стимула му да се върне, се наричат в така наречените... Аз като играех, аз играех само на команската. На спиране. Имаше ли пришки по ръцете? Драги колеги, зависими за пореден път, че ви разочаровам. Няма се схема, с която да може да спечелите. Здравейте! В днешния епизод ще споделя и ще разгледам гледни точки, които се отнасят по-скоро за онази част от живота на зависимите възстановяващи, която е вече след постигната ремисия, след постигната чистота. Аналогия, естествено, мога да направи всеки. Това, което смятам аз, естествено, на първо место през моя личен преживян опит и съответно и наблюденията ми в него е, че всяко постижение, всяка битка, всеки прогрес има давност. Изхождайки от тази мисъл и преживяване, това, което бих искал да изложи, да разгледаме, е необходимостта от непрестанната промяна в един човешки живот. Особено в живота на зависимия човек и неговата проблематика. Ако се върна назад във времето, в началото на моето възстановяване, трябваше просто да отида в един терапевтичен център, да спазвам режим. Най-елементарен, кога да стана, кога да се храна, с кого да се храна, колко да мълча, колко да говоря, кога да стъпвам или да не стъпвам на мокрото, как да се държа в група, как да спазвам дисциплина, как да не използвам нецензурен език, как да сдържам импулсите си за най-елементарните неща. Впоследствие ми се наложи да премина в следващата фаза, да излеза навън, вече поемайки отговорност сам за ежедневието и за режима, за действията си, не да бъда в защитена среда, след други хора, където някой друг да ми налага рамка, правила и да се постарая да пренеса максимално от тази рамка и тези правила, които учат един зависим като мене, как да оцелее и как да следва стъпките малко-малко. Първото постижение е изкарването на една програма. Тогава в моя живот. След което излизането навън и първите няколко месеца оставането чист и трезвен, не забъркването с неправилните хора, не връщането в старата среда, удържането да не се правят глупости за пари и така нататък и така нататък. Следващата фаза беше намирането на нормална, законна работа. Завършване на външната част от програмата ресоциализация и дневен център. Поемане на ангажименти, поемане на отговорности. В един момент разширяване на кръга от хора, общуване, опипване буквално на почвата, все едно си новородено. Последствие вече сменяне на работа, разширяване на кръга социалния от контакти, поемане на нови инициативи. В един момент сблъсъци с какво ли не, с нови изпитания, с стари сметки. Всеки един от етапите от моя живот в тези 4 години и нещо, така както аз съм го виждал и съм го усещал, е бил етап, в който аз трябва да се справя с нещо ново. В момента, в който се справя с него, ми се отделяла една енергия, която е възнаграждавала моите усилия. Някакъв начин. Усилия, болка, лутания, грешки, мъки. Абсолютно нормално. Всеки един от тия етапи свършил, когато съм се увенчавал с някакъв успех. Този успех е бил, когато съм си научил урока. Обикновено, когато не съм си научил урока, една и съща ситуация се повтаря в живота ми отново и отново и отново и отново, като всеки път става все по-тежка и все по-тежка. Факта, че всяка една победа, всяко едно предизвикателство, преминато, всеки един урок има давност, е аз лично усещам осезаемо като нужда. Вярвам, че всеки един човек се ражда с определено количество креативна и жизнена енергия. Също толкова силно вярвам, че абсолютно всеки един човек, особено независимите хора, когато не влагаме, впрягаме, дресираме тази енергия в нашата постоянна промяна, постоянно израстване, търсене на света през здравото, през креативното, във всеки един момент, в който тази енергия е оставена на произвола на съдбата, тя винаги отива за нещо негативно. Ако ние сме хора, които сме в активна употреба, тя е ясно къде отива. Отива в активната употреба. Ако сме хора, които вече сме имаме под някаква форма ремисия, тук не е задължително някой да преминава през център като мен или да премине през център като мен. Може да имате форма на зависимост от всякакъв тип. Има хора, които са се справили и по друг начин.
с бирки, с ходене при анонимните алкохолици, наркозависими или хазартно зависими, или са потърсили друг тип терапевти, психолози и така нататък. Има хора, които дори са се справили сами, те са изключени. В моментите, в които тук отново, на първо место изцяло през личен опит, като усещане и преживяване, след това като наблюдение през околните и професионален опит, енергията, жизнената, всеки един момент, в който не съм я вложил или не съм я впрегнал за работа, за креативност от гледна точка на нещо положително, нещо градивно. Работа, обучение, духовно израстване, смирение, нещо, което да ме променя към по-добро, естествено, което ме кара да преминавам през уроци и пътища, които са ми неприятни. Елементарни примери, да се храна целесъобразно, така че да не тровя организма си. Да спортувам редовно, да спортувам динамично, а не да хода просто само на фитнес, примерно, и да изпълнявам монотонни упражнения. Да отивам срещу себе си, срещу мързала си, срещу страховете си, срещу онази част от мен, която ме кара да бъда деструктивен. Винаги, когато тази енергия не е вложена там, а това се получава точно като импулса за употребата на какво ли не, импулс аз да остана в така толкова комерциалната зона на комфорт. Или в добре познатото. Винаги за тези 4 години нещо, когато съм удовлетворявал този мой импулс, да остана там, където съм си, било то за кратко или за по-дълго, след това тази енергия, която не съм вложил някъде градивно, тя е идвала като мое наказание и отмъщение. Оттам наистина съдя, особено за нас зависимите, а и според мен човешката природа е така направена и създадена, че реално ние да влизаме от битка в битка, от битка в битка, от урок в урок, от инициатива в инициатива. Естествено, не може винаги да оцелваме точните активности, точните дейности, точните неща, които трябва да направим, но малко или много вътрешно всеки има компас, който може да послуша къде би било добре да инвестира своите усилия и енергия и къде не. Наистина, лежането на стари лаври, константното положение, аморфното положение направо на едно човешко същество, особено когато има зависима психика, за мен е буквално равносилно на момент, в който ти отказваш да живееш. Отказвайки да живееш, отказваш да се бориш, отказваш да израстваш съответно, получаваш резултати от своя отказ. Първите два заместителя на всяка една от тежките зависимости към алкохол, към всякакъв тип психоактивни вещества и хазартната такава. Първите две неща, които идват като желание, ако един зависим човек като мен възпре своята употреба, под всяка форма, поради една или друга причина, първите два основни заместителя са секс и храната. Приемаме, че вече сме в някаква фаза на живота си, примерно, зависими хора сме, установили сме една ремисия и започваме да търсим себе си. Преживяванията през моя личен опит, ще започна с храната, храната като заместител. Наскоро за първ път успях да поведа истинска битка с храната. Храната, която да не я ползвам като отрова, храната, която да не я ползвам като емоционален заместител на емоционалната ми дупка, на душевната ми дупка и така нататък. Тук става въпрос за това обикновеното ядене на бокуци вечер, или ставане за ядене през нощта, то ти става тежко на стомаха. Някой ще каже, добре бе, нали, тоя пич доскоро е бил тежък на алкохолик, комарджия, въобще е по-тотално изгубен човек. Веднага ви обяснявам през моя личен опит, през моите преживявания, как ми се отрази на мене. В момента, в който аз като зависим човек установих своята чистота и трезвеност, да, аз и към днешна дата се гордея с нея, но от момента, в който мина, може би, първата една година, тази чистота и трезвеност, като факт, на мен не ми вършат абсолютно никаква работа. Не само първата година. И още от началото, но да речем до първата година, беше един много сериозен прогрес и много сериозно геройство, че аз просто съм чист и трезв. Но там насетне, с изходната позиция, че всеки един зависим, както и аз, сме зависими до края на живота, за да мога аз да продължа живота си чист и трезвен до края на моя живот, постоянно трябва да правя и да ми се случва и да мога да докарвам в живота си емоции, такива, които да заместват макар и негативен адреналин от цялата тая употреба и цялата тая лакомия, която аз съм имал, де-факто през годините. Мина година, мина две, мина три, в началото на видеото, нали, ви нахвърлях така малко в ретроспекция, кои са били фазите, които са минали. Дойде един момент, в който, нали, аз започнах да се занимавам с тази дейност, започнах да се изявявам тук в канала, даже включително започнаха да ми се обаждат от други места да ме канат. Обаждат ми се хора постоянно за съвети, за интервюта, за прием, за консултации, за какво ли не. Имам екип от хора, работодател съм. Нали, изградих тези сфери в живота, които беха пълна дупка при мене, ги запълних. Дадено прибирам се вечер в къщи
и отново изяждам нещо, което ме кара колема да ме боли. Отново след това, малко по-късно, ям нещо сладко, което виждам вече как ми се отразява. Излизат ми пъпки на кожата, не се чувствам да виждам как ползвам храната като отрова. Дреболия, ще каже някой. Дори аз или някой друг ще се запита как така може човек, който отказва от толкова неща, да го бутне това нещо. Има едно послание и към вас, аз ще го отправям доста дълго време към себе си. Апела ми е никога нито една битка в нито една сфера в живота да не се подценява. Това, че си се справил с едно, с второ, с трето, което е много трудно, не означава, че всяка следваща ще бъде по-лесна. Всяка следваща промяна в живота ще бъде по-лесна. Всяка следваща доизкусоряване на сфера в живота ще бъде по-лесна. Лесно няма. Но какво направих аз доста дълго време, задълбах и оставих сериозен дефицит в това отношение. Именно начинът ми, по който аз подхождам към храната, начинът ми, по който аз подхождам към това, което влиза в моя организъм. Защото, както през цялото време ние си говорим, че нещата, които са вредни за употреба, психоактивни вещества, за употреба с алкохол, включително и хазарт, той също влиза в организма ти през психиката ти, това също влиза в организма. Да, израствайки в живота си, в други неща, градейки, нали, не спирайки да се боря, но това нещо го неглижирах. В един момент, видите ли, започна да ми мачка самооценката жестоко. Защото аз ставам, отивам, върша си ангажиментите, върша едно, второ, трето, тренирам, труда се, изграждам взаимоотношения, аз уважавам хората около себе си, те ме уважават мене. Накрая се прибирам и падам. Падам, ма тежко падам в борбата с една бисквита или един шоколад или една пица. За мен беше пределно ясно, че това е абсолютно същото зависимо поведение, каквото аз съм падал пред бучката, пред линейката и пред всичко останало. Сега, към днешна дата от може би около 2 месеца, първо започнах опити, сега вече имам някакъв прогрес в себе си. Като естествено отново правя грешки, но не спирам да се старая да се връщам към това, което съм си наложил като ограничения, като начин на спортуване. Резултат, абсолютно чисто споделен от мен към вас, просто от поправяне на поредната, уж малка грешка. Повишаване на самооценката, вдигане на креативната енергия, вдигане на продуктивността в работния процес. Доста по-щастлив се чувствам. Започнаха да ми се отварят перспективи в други сфери в живота. Каква е идеята, нали, да ви занимавам с моят хранителен проблем и с несериозността ми от гледна точка на това отношение толкова време? Нещо малко може съвсем спокойно да те върне в битката ти с нещо много по-голямо. Не знам дали ако бях продължил, дали би ме върнало към употреба. Но съм сигурен, убеден съм, че ако това и още други малки неща аз не дооправям в живота си, когато му дойде време, дори да съм добре кариерно развит, дори да съм добре финансово развит, дори да съм добре социално развит, тези неща, ако не ме върнат към употреба, то ще ме направят супер нещастен и човек, който няма да може да уважава дори собствените си успехи. Това е едно от поредните ми мои лични преживявания, които ме провокира да ви кажа, че голямата картинка не е само от самата жестока употреба на психоактивни вещества, алкохол, хазарт и комбинация от трите. Пътя не свършва само с просто едната трезвеност. Аз наистина вярвам, че това се отнася по принцип за всички хора, но тъй като тук сме профилирани, нали, да си обръщаме внимание повече на зависимите, така или иначе ние сме егоцентрици, обичаме да си обръщаме внимание. При зависимия човек е наистина от жизнена необходимост постоянно да поема инициативи. Не е нужно те да са грандиозни. По някой път върши работа с наистина да се захванеме с най-дребните неща, да се науча, примерно, да се чиста банята, да се науча да се храна нормално, да се науча да спортувам по по-здравословен начин от този, който съм знал, да се освободя от някой друг килограм, защото не е необходимо да си мисля, че когато съм по-едър, съм по-защитен емоционално или физически. Отново и с това съм имал проблем и с това се борим. Стъпките по изчистването на нашите страхове е изключително важно да бъдат спазвани. Къде е картата? На мен картата ми е вътрешния глас. Не е имало път, в който да трябва да променя нещо в себе си и да не съм го усетил осезаемо. В момента, в който се захвана с нещо, завърша го. По принцип, първото нещо, което аз завърших в моя живот от край до край, беше лечението ми. То не е лечение от зависимост, защото ти никога не се излекуваш, но лечението ми, за да мога да стабилизирам себе си и да отнеса тази зависимост навън с мен, в такава фаза, че не мога да живея с нея. Тази болест, която е до края на живота ми. Това беше първото нещо. За пръв път свърших нещо от край до край.
тогава ми се даде обяснение и сила, че аз мога да завърша нещо голямо до край. Допреди това в живота ми никога не бях завършвал нищо голямо до край. От този ден нататъка до сега се старая вече да завършвам нещата от край до край. Винаги, всеки път, в който започна нещо, да, почвам да се повтарям, но това е мой проблем, дефицит. Така наречените комплекси всъщност са проблеми и дефицити. Винаги, когато започна да се рова, в началото много боли. Много е трудно, страх, връщам се, обръщам се, бягам, влизам в съпротиви, почвам да рационализирам ирационални мисли, т.е. че това не ми е необходимо, са за какво са ми тия работи, за какво да ги правят тия, на мен ми трябва моята награда за живота ми. Награда за живота никога не може да бъде нещо, което те кара да се чувстваш зле. Или нещо, което много добре знаеш, че трябва да се отървеш. Винаги е много трудно, но всеки път, в който устискам и издържа до края в даденото изпитание, от до, моето усещане, вярване, наистина на всяка моя клетка, аз излизам друг човек. Няма нещо, което да ме променя повече от битката в дадените сфери на живота ми с мен самия. Нищо друго. Всеки път, в който по моменти на слабост се опитвам да се изправям срещу някой друг, неглижирам постиженията на хората или бивам арогантен, агресивен към хора, с които работя, към хора, с които живея, към хора, с които съм приятел, винаги тогава отнемам нещо от себе си. Всеки момент, в който аз отнасям моите проблеми към мен и към моите слабости и се заемам с себе си в битката и в борбата с мен самия и какво аз трябва да поправя, за да мога да се впиша още по-добре в обграждащия ме свят, който е непроменяем и аз не мога да се занимавам да го променям, а мога да променям само себе си, винаги излизам друг човек. Една идея по-цял, една идея по-спокоен, една идея по-щастлив, една идея по-можещ, една идея по-ориентиран и с една идея по-отворени очи. Всеки следващ път. Аз наистина вярвам, освен че постиженията имат давност, ние сме на този свят, за да не спираме, да се сблъскваме с някакви предизвикателства. Естествено, хубаво е това да са градивни такива. Пак казвам, не винаги можем да се ориентираме кое е градивно и кое не е, но вътрешният ни глас говори изключително добре. Фактът, че все по-малко хора обичат да остават насаме със себе си или трудно, когато оставаме насаме със себе си, необходимо ни е да вземем телефон или някакви други спомагалки и така нататък. Поне при мен, всъщност, всеки от вас си знае дали е така. Но поне при мен, моментите, в които ми е трудно да остана насаме със себе си, знам, че аз не съм наградил моя външен свят достатъчно. Аз не съм нахранил моя вътрешен свят и моя аз достатъчно така, че да бъда окей насаме със себе си. Значи имам недовършена работа. Имайки недовършена работа, трябва да отида да свърша. Когато получите импулс, като започнем импулс за употреба на психоактивни вещества, хазартни игри, алкохол, импулс за храна, импулс за сексуални контакти, които не са ви необходими или ще ви навредят, импулс за агресия, за сбиване, за нещо деструктивно, импулс за някакъв тип разруха, импулс за поведение, което може да разруши живота ви или да навреди на ваши близки и така нататък. Когато го получите, просто изчакайте. В този момент вие не сте на себе си. Тия моменти, които аз съм получавал и ще получавам, аз също не съм бил на себе си. Пътите, в които не съм се доверил на това да изчакам, да забава, да броя не до 10, до 10 010, винаги съм бъркал и съм си получавал заслуженото. Пътите, в които просто съм стиснал за малко зъби. Някой път мога да е 10 минути, друг път мога да е 1 час, трети път мога да е няколко дни. Но това никога не е до безкрай. Вярвайте, че всичко е временно, защото наистина всичко е временно и е преходно. Нито едно чувство не трае вечно. Ние, хората, го правиме по някой път да е вечно. С нежеланието си да излеземе от това чувство и да видиме нещо различно, което отляво, вдясно, отгоре или отдолу, над просто нашата призма и перспектива. Вярвайте, че всяко нещо от тези неща е импулс. И този импулс трае известно време. След това време този импулс ще изчезне. Вашето съзнание ще се проясни, вашите възгледи ще изглеждат по различен начин и може да сте си буквално до такава степен благодарни, че не сте реагирали, че това нещо да промени целия ви живот. Доверете се на времето. Времето лекува всичко. И много ви моля, не дейте както аз изхабих най-хубавите години от живота си, да хабите времето си, защото времето е единствения невъзвръщаем ресурс. Най-ценният и единствен невъзвръщаем ресурс, с който ние разполагаме. Моята психика, твоята психика, моята природа, твоята природа, човешката природа, тя е създадена да се опитва да ни връща към добре познатото. Тя е създадена да се опитва да ни връща към това, което не ни затруднява, това, което ни е лесно.
Тук е момента, в който да се вземем, да се стегнем в ръце и аз, и ти, и вие, и да се опитваме да вървим срещу природата си. Има два начина да вървиш срещу природата си. Употребата, злоупотребата, тъпченето с храна, всякакъв вид друг поведение и активности, които ти вредят, също е вървене срещу природата. Това е вървене срещу природата и угаждане на мозъка. Имам предвид да вървим срещу оная част от природата, която спира нашия прогрес. Оная част от нашата природа, оная част от твоята природа, която те убира, която е свикнала да седи там на тъмно, като гъба. Гъбите ги отглеждат на тъмно и с тор. Страховете, които обичат да седат също на тъмно. Да изкараме оная част от себе си на светло, независимо колко е грозна, колко е слаба, колко е мъничка, колко е неопитна, и да започнем да отглеждаме. Да изкарваме на разходка, да караме да правим упражнения, да й даваме само правилната храна, тази, която трябва. Аз вчера ям добре, вече давам съвети хранителни. Въобще да вървиме срещу оная част от природата си, която ни взима прогрес. Не да вървиме срещу оная част от природата ни, която е човещината. Да се докарваме до състояние, в които никой човек реално не би искал да попада, след което да се оправдаваме, че това е нормално, че това е забавление, че това е купон, че това е модерно, че даже би трябвало от хората да се стремат към него и така нататък, и така нататък. Вярвам, че израстването през болката, през страданията води до висша форма на осъзнатост, която ни дава една божествена частица, която реално всеки носи в нас. Всъщност тогава получаваме привилегията да се докоснем до нея. Аз лично, след най-трудните ми, най-тежките ми моменти, но тогава, когато не се предадах, са ми се случвали магически неща. Идвал е човек или се е случвало нещо, или ми е звънвал телефона, което ми е обяснявало месеци наред труд и мъка. Защо? Защо точно на мен са се случвали? В моментите, в които аз съм крещял, ревал, отричал съм всичко, което съм се борил, едва ли не и така нататък, било ми е много трудно. Мислил съм си, че ми е най-трудно на света. После, като съм се замислил, като съм си говорил с други хора, какво са преживяли и така нататък, се оказвало, че моите проблеми, които аз едвам съм износил, са били като песен в сравнение с ежедневието на някой друг. Това, което мозъка ни постоянно ни кара да си мислиме и да материализираме, не е реално. Никога нямаше да мога да се изправя тук пред вас и да ги кажа тия работи, ако не си бях платил цената. Никога, никога, никога. Щях да продължавам да съм същия помяр, който обяснява за хората, които са успели от най-ниското стъпало до най-високото, но винаги задължително над мен, че нещо случайно се е случило, че те да са там. Че те не са направили достатъчно, че това не е техния успех. Нямаше как да знам, защото аз никога не бях извървявал стъпките една след друга. От край до край. Че да знам от първата до последната какво се случва. Много ви моля за хората, които не сте си го позволявали. Извървете ги. Всяка стъпка, всяка мъка ще си струва и ще бъде възнаградена много по-скъпо, отколкото всъщност усилия сте дали. Убеждавам ви го, това си го играя всеки Божи ден с мене. Смятам, че давам повече, отколкото трябва да дам или отколкото някой заслужава или отколкото всъщност мога да дам. След което, когато получа резултата, се оказва, че съм дал много по-малко, отколкото всъщност е моята награда. Всеки път. И всеки път ми изглежда повече, отколкото трябва да е. И всеки път ми изглежда невъзможно. И всеки път се оказва, че не е нещо, кой знае какво. Наскоро седяхме в една компания с хора и някой ме подсети за приказката. Нали знаеш, че ако седат N брой хора на една маса и всеки си изкара проблемите, като пакетче, всеки ще си вземе неговото пакетче обратно. Много често самия аз правя грешка, когато съм нервен, когато съм притиснат, когато съм уплашен, да мисля, че някой ми е длъжен, да мисля, че някой трябва да ми направи на мен път в този момент, че някой едва ли не на мене ми не вреди. Вреди ми някой в този момент. В този момент, когато аз съм загубил, независимо за колко време вяра, и благодарност към Бога и към живота, аз вреда на себе си. По жесток начин. Вероятно и на вас ви се случва. Моето послание днес към вас е да се борите, да бъдете все по-осъзнати, да виждате красотата в живота и никога, никога, никога да не забравяте, че всеки може да има чист живот. Абсолютно всеки може да има чист живот. Благодаря ви.